Добър вечер, Ветре. Ветре вечерен, връстник на вековете, спри за миг. И в тези няколко минути с невидима ръка ме поведи по стъпките на старите хайдути, по пътя на нашите деди. Отдавна бе, душата ни шумяха предания за Петко войвода. В огнището на бащината стряха горяха пламъците и пееше църковната камбана на сънищата в хубавия мрак. И вярвах, че звездите над Балкана са капки кръв от черквата в Батак. Тогава вдигнах към небето длани, подвих колене, паднах пред света и слушаха полета и Балкани най-искрената клетва на кръвта да бъда българин. И в тази клетва аз вървя нагоре, където дишат пролетни мъгли. Проблясва сянка, лъсва шишане, облаците спрели в синевата, приличат на обяздени коне. Дърветата шумят и раждат песни, като хайдушки знамена, и трябва само мълния да блесне. От Дунава до Странджа планина ще закипи на мъката вулкана и върху Кърсердари и Паши ще пламне лавата от яростта на разбунените български души. Петко войвода вдига острожка сабя и трясва грамотевица в нощта. За робството, за сълзите, за хляба, за българската слава, за честа. И целува всеки револвера, всеки пред земята се закле, ножът от закана затрепера и душите имаха криле. Надалече ехото понесе думите на смелите мъже, думи легендарни като песен. Българинът и в смъртта запява само пред България така. Искам да обърна внимание на това, на което той се е посветил, а именно за нашето отечество и най-вече за нашата вяра. Когато ние четем за него, ние винаги препрочитаме, че той е пазил християните. Той е пазил слабите, жените, децата. Нека ние винаги да имаме ето този пример пред нас. Когато видим някой по-слаб от нас, нека да му подадем ръка. И нека се опитаме вярата, която Той е имал към нашия Господ Исус Христос и която му е давала сили в онези моменти. Нека тази вяра винаги да го гори в нас и ние като Него да застанем и да се борим срещу неправдата. Но най-вече нека да си помагаме един на друг и да си подаваме ръка. Марица, уважаеми господин кмете на село Войводиново, скъпи войни от специалните сили, уважаеми мои колеги, офицери и сержанти от Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва, село Войводиново и вие прекрасни дечица от основното училище. В пантеона на безсмъртието на майка България има записани много имена на легендарни войводи и революционери. Сред тях с особена яркост блести името на легендарния капитан Петко войвода. Сега в момента на нас ни е много лесно, използвайки богатия фактологически материал,
книгите, статиите, написани за неговия живот. Но ако не беше големия родолюбец и писател Николай Хайтов, който написа една прекрасна книга и сценария за телевизионния сериал за едноименния филм, капитан Петко Войвода, като много други воеводи, легендарни от нашето героично минало, щеше да бъде забулен с булото на забравата. Всички от по-възрастното поколение се спомнят как опустяваха улиците в големите и малки градове и села на България, когато се излъчваха преди много години сериите на този прекрасен български сериал, написан по сценарий на Николай Хайтов, режисьор Неделчо Чернев, оператор Димо Коларов, в който главната роля на легендарния капитан Петко Войвода изигра големия български актьор Васил Михайлов. За съжаление, живота на капитан Петко Войвода, както и на други емблематични легендарни поборници за народна свобода, е много драматичен и изпълнен с превратности. Може би българската народопсихология има принос за това нещо, защото отец, който преди малко каза, той е защитавал християните, но той е защитавал и малоимотните и бедни турци и българо-мухамедани в Родопите. И тогава, когато градоначалника на Варна, Спас Турчев, по негова заповед го арестуват и го измъчват по най-жесток начин неговите жандарми, Петко Войвода е потресен, че той, който участва в над 300 боя за освобождението на майка България от 5-вековното турско робство, има 33 огнестрелни рани и рани от хладно оръжие от турските поробители, е бил много повече тачен и уважаван от турците във Варна, отколкото управляващи по това време България. Стамболовиската клика, чийто яростен враг е бил той и не е пропускал нито един момент, за да критикува нейните проявления. Преминал през трите етапа на национално-освободителното ни движение. Хайдутство, четничество и участник в руско-турската освободителна война. 2 пъти капитан най-напред от военното училище в Атина, а след това капитан получил званието от руския цар. Аз ви призовавам, вас, военните, които отдавате почет днес на този легендарен син на България, на вас, които ръководите тази община Пловдив, и всички вие и ние, българите, да се съединим, да се обединим и да искаме капитан Петко Войвода да получи за 3-ти път званието капитан. Капитан от българската армия. Надявам се този мой призив, който съм го поставила на много места до сега, този призив, който не е мой, а е на Съюза на тракийските дружества в България, да намери почва за развитие и осъществяване в България. Нека нашият президент да знае, да помни, че капитан Петко Войвода ще си остане капитан от българската армия. Нека му даде, нека му подпише това звание капитан. Казах, че аз съм от рода на капитан Петко Войвода. Аз съм правнучка на неговия брат Митро, който е 5-то дете в семейството, а капитана е 4-то дете. Те двамата са много близки, живеят като братя, обичат се като братя, воюват като братя. Прадядо ми Митро е ослепен от турските потери, за това, защото не е казал на турците къде е Петко.
А Петко е бил чест гостинин в неговата къща. Той го е посрещал. Той е отрязал перчева му. Тогава, когато Петко е предаден, тогава, когато турците стрелят по терата от Черкези, стрелят, а той се спасява благодарение на чувалите с вълна, серлива вълна. Тя го спасява. Отива при брат си и го моли: братя, вземи ножицата и отрежи останалия чумбас от косата ми. Другата част остана в ръцете на черкезина. Затова капитан Петко войвода, като Харамия, няма паметник с дълга коса. Няма значение това. Важното е, че той живее в сърцата на българина. Тази книга, която съм написала и излезе от печат 14 година, съм събрала всички паметници, паметни плочи и паметни знаци, които бяха в България до този момент. И този прекрасен паметник ще влезе в брошурката, която ще допълни тази книга. Тъй като много паметници след това се откриха, паметни плочи също. В редица събития. И на тези два паметника, и на друг паметник са загиналите във войните на България. Благодаря на всички жители на Войводино. Благодаря на дечицата и техните учители, че са тук на това патриотично мероприятие, защото края на краищата, както говориха и тези преди мен, това е смисъла. Затова ще завърши и ще прочета тия думи. Няма бъдеще оня народ, който не познава историята и не тачи героите. А това е истински герой на България. Отдал силите си за освобождението и обединението на българските земи. Затова, господин кмете, огромни благодарности, всички тук, които вие присъствате, и най-вече дечица. Помнете, че това е богоугодно, това е отечествено дело. Да живеят героите, да живее България! Странна лодка в морето плава, плюшка тя вълните пак насам натам. Ала капитан в нея няма, как ли ще пътува тя и аз не знам. Ах си лодчице красива, не бързай ти така, че морето е голямо, а пък ти сама. Ах си лодчице красива, не бързай ти така, че морето е голямо, а пък ти сама. Лодката на кея се завръща, тихо пуска котва тя сега, и от нея плахо се показва малка мравка с твъргави крака. Ах ти лодчице красива, не бързай ти така, че морето